Здравейте! В днешното видео ще правим брауни. Нека да започваме. Така, като започваме с шоколада и маслото. Така, сега ще използваме шоколад черен и го натрушаваме. Така. Готови сме. Така, слагаме две такива лъжици масло и го слагаме, чакайте още малко, така ще сложим, и го слагаме в микроволновата. Сега добавяме двете яйца и кафявата захар. Така, слагаме и другото яйце. И сега ще добавим и захарта. Така. Захарта ни трябва 150 грама кафява захар. Така, сега отваряме си захарта. И слагаме 150 грама кафява захар. Така, сега добавяме и захарта. И разбъркваме. И в това време вече маслото и шоколада ни са готови. Разбъркваме. Така, след като вече сме разбили захарта, добавяме и ванилията. Така. Слагаме. Добавяме и малко сол. Така. И отново разбъркваме. Оп. Сега добавяме и шоколада. И сега разбъркваме вече.
добавяме какаото на прах, което е 25 грама. А брашното ни е 50 грама. И добавяме и какаото. И разбъркваме. Така ще си помолим сърце. Ще остана какао. И разбъркваме. Сега ще добавим и брашното. Така, сега добавяме и 50 грама брашно. Така. Оп. Така, сега добавяме и брашното. Разбъркваме. И след това добавяме кантавичката. Чакайте. Разбъркваме хубаво. Така, сега добавяме хартия за печене и трябва предварително да я загреете фурната на 170 градуса. На 170 градуса. Сега добавяме и хартия за печене. Така, след като сме направили малко хартията, малко сме я прозрязали, за да може да не е толкова голяма, добавяме и сместа. Но преди това ще сложим 1-2 капки олио. Така. Готово. Е така само леко. Ще си извадим четката. Така, добавяме. Мисля, че е добре. Сега добавяме и сместа. Така, слагаме го в формата за 25 минути. Така, вече е готово брауното. Сега ще ви покажа. Ето го. Сега ще го изкараме от формата. Така, ето го. Сега ще го изкараме и от формата. Ето го и брауното. Оставяме го малко да поистине и го нарязваме. По принцип, тъй като 25 минути за нашата форма не беше готово, беше супер сурово, го оставихме за 35 минути и ето така изглежда. Гледайте. Така вече поистина и сега ще го нарежем. Чакайте момент. Да видим как е станало отвътре. Ето вижте как изглежда.
така. Погледнете. Ето. И така изглежда в чинийката.